Ножарството е един от най-старите занаяти в света. Трябва човек да го има в сърцето си, да му харесва това, което прави. Освен, че е занаят, е и вид изкуство. С ножарство се занимавам около 10 години. Професионално от 7-8. Първо като хоби, след това като професия. Има колеги в България, които са много добри ножари и гледайки техните неща, съм решил и аз да стана, да ги достигна и да ги надмина. Ножовете, които правя аз, в тях се стремя да, освен да бъдат функционални, да бъдат здрави, да бъдат и много красиви. Залагам много на материалите, с които работя. Стоманите са в десятката на най-добрите стомани в света. В дръжките на ножовете се използват също много екзотични, скъпи материали. Каниите, които също шия аз, са от италиански растително-дъбен телешки бланк. Консумативите за изработката на кании са американски. Така че моят стремеж е да бъда в средно и високо ниво на изработка на нож. Специални ритуали нямам. Ако не ми идва отвътре да работя, в повече случаи правя нещо друго, но не правя нож. Среден клас нож се прави за около 2-3 дни. Висок клас нож може да отиде повече от седмица. Стъпките по изработката на един нож са страшно много. Първо се започва с проект, трябва да го визуализираш, да го начертаеш, да избереш материал за острието, след това да изработиш самото острие, след това да го закалиш. В ножарската професия се съвместяват много други професии. Например, термоването, каляването на един нож, което е за мен може би най-важният процес. Това е цяла наука. И ако ти не знаеш какво правиш, в никой случай ножа не става добре. Когато се изработва традиционен нож, например овчарски нож, каракулак, якутски нож, моето виждане е, че там импровизации почти не трябва да има. Когато работиш традиционен нож, ти трябва да следваш традициите. И ако искаш той да стане наистина такъв, не трябва да импровизираш. Използват се много съвременни инструменти. Бих казал, че съвременните ножари не работят почти с никакъв стар инструмент. Много малко стари инструменти се използват сега в ножарството. На времето е имало страшно много ръчен труд, докато сега със съвременните машини, лентови шлайфови, гриндери, аглошлайфови и така нататък, се работи много по-лесно и по-бързо. В повече случаи, когато видят готовия нож, комплекс с канията, надминава очакванията им. И според мен, по думите на моите клиенти, може би около 20% от ножовете, които аз правя, работят с тях, останалите стоят във витрини и се хвалят на приятели. Имал съм поръчки на много скъпи ножове с много скъпи материали от хора, които могат да си го позволят. Ако зависи от мен, аз бих правил само такива ножове. Работейки вече 6 години в етнографски комплекс Стария Добрич, в ножарското ателие, за мен беше чест да се запозная с всички колеги, които работят в комплекса, не говоря за ножари, а колеги, които упражняват други занаяти. И смятам, че в България трябва да има на повече места такива комплекси, може и да не са етнографски, но комплекси, които да са свързани с занаятите, да презентират занаятите,
защото без занаятите означава, че ние не си зачитаме историята. Искам да поздравя всичките си колеги, да им пожелая здраве и да не спират. Първо да прецени дали има достатъчно технически познания, защото, както казах преди това, в ножарството има много други занаяти, които трябва да владееш. Трябва да бъдеш добър дърводелец, трябва да бъдеш добър кожар, трябва да бъдеш добър термис, трябва да работиш с почти всички машини. В нашия занаят всички машини са много опасни. Така че, когато реши някой да става ножар, първо трябва да помисли хубаво. Другото, което трябва да помисли е дали може да инвестира достатъчно средства, защото това е много скъп занаят. Изискват се много машини, много материали и най-вече дали му е в сърцето занаят.